арт-терапевтичните практики. Това, което превръща психоанализата в редуктивен метод, е изследователите да се абстрахират от чисто медицинския терапевтичен аспект и да синхронизират същността на метода в дълбините и структурите на психиката, там някъде в дълбокото на съзнанието и чрез него да търсят детерминантите на раздвоената душа. В дълбоко потискани, но съществуващи кътчета се търсят и психоаналитични избори на художественото творчество. Сблъсъка на съзнанието, на съзнателното и несъзнателното, които те коренят драмите на личността, особено на творческата личност. Другата страна, или вторият вектор, е адресиран към същността и значението на алтернативните форми на терапия, каквато се явява и арт-терапията. Те са част от психотерапията, в която се провокира както творческия процес от пациента, клиента, така и представянето на скрити мотиви, индивидуални нужди, възможните конфликти, интереси и тревоги. Затова и целта на арт-терапията да се постигне разбиране и промяна в личностен план. Авторката отделя цяла втора глава на анализа на арт-терапията като метод съобразен с природата на човека, като ненатрапчив и деликатен педагогически и образователен метод. Представя се ролята и значението на някои сполучливи и доказани във времето си арт-терапевтични методи, какъвто е рисувателният тест на Флоренс Годинов на рисувания човек, и вероятно този тест е препратка към приложения от авторката метод моделиране на себе си и отговаря най-пълно на целите и задачите на терапевтичната работа с глина. Така, малко ще съкратя. Трета глава, на базата на теоретично обоснованите качества, липси, скрити и тъмни мотиви на личността от една страна и въз основа на представяне на възможностите на различните арт-терапии, обръща обратно фокуса към избраната тема и обосновава приложимостта на арт-терапията към скритите възможности на личността. Така, познавайки психичната картина на личността, авторката ни обръща внимание върху новите възможности на арт-терапията, която може да намери широко приложение както към деца, така и към възрастни и към хора с специални образователни потребности. Всичко това превръща арт-терапията в един универсален, творчески приятен, щадящ метод, способен да извади скрити възможности от човека. Тази глава е препоръчително адресирана към възможните алтернативни методи за образование и възпитание, както в училище, така и по отношение на възрастните. Между прочим, това е едно от нейните постижения в дисертацията и оригинална разработка, трансформацията на психологичните теории обратно в практиката чрез този метод. Обобщено ще отбележа следните сполуки на дисертацията. Избраната тема е интересна, различна, актуална, уплътнена с оригинално собствено изследване и приложен аспект, в който се проверяват теоретичните изводи. Това е гаранция, че работата представя не само обектите на изследване, но и предполага възможните адресати, за които е предназначен текст. Второ, дисертацията се основава на интердисциплинарен подход, разчитайки на психология, медицина, философия, социология, теория на изкуството, естетика, изследвания на културата и история на човечеството. Обосноваването на значимостта на арт-терапевтичната работа с глина и препоръката този метод да бъде въведен в педагогическите програми в училище надежно и ефективно, като средство за позитивна промяна и формиране на индивидуалните качества. Следващото. Увлекателният начин на представяне на текста постепенно завладява читателя, а тезите на авторката звучат убедително и защитимо. След това, за мен несъмнен успех е стремежът да се пренамерят мотивите и теоретичните послания на големите психолози, например мотиви на Фройд, архетипи на Юнг, както е случая с Янката, така като тъмната страна на човешката психика, и те да се въплатят в конкретни творби, разработени с глина. Така теориите за човешката психика не оставят на равнището на теории, а получават смислов пълнеж в процеса на работа с глина. Може да се каже, че в този аспект е един от сериозните приноси на Снежанка. Практическата приложимост и проверка на тезите, абстрактно формулираните и психологическите теории, и те определено заслужават адмирация.
Дисертацията на Снежанка щастливо обединява в синхронно цяло теоретичната подготовка на авторката, нейната творческа дейност като човек, който реално работи с глина и професионално проведените изследвания с реални лица. По такъв начин текстът става убедителен, а практическите занятия потвърждават предварително заявената хипотеза, че работата с глина не само доставя удовлетворение на участниците, но се наблюдава и реална положителна промяна в развитието ни. Развивайки емпатия и съпричастност към участниците в сесията, Снежанка Стоянова показва реална промяна, която се наблюдава в процеса на работа с глина. Текстът на Снежанка е ерудитски, интелигентно написан и убедително защитен. Има силно информативен характер и като цяло може да бъде полезен за изследователите и практикуващите арт-терапия. Текстът на Снежанка е достатъчно оформен и завършен и убедено препоръчвам да бъде издаден като монография, съответно с привеждането му в вид за публикуване. Заключение. Дисертационният труд на Снежанка Малчева-Стоянова е вдъхновен рефрен за позитивните възможности на изкуството и конкретно на арт-терапията и работата с глина в търсенето на пътища за усъвършенстване на човека. Разработката е комплимент както за авторката, така и за научния ръководител. Въз основа на несъмнените качества на труда, задълбочено и компетентно научно изследване, съчетало с успех теоретични анализи и реално практическо изследване, както и спазването на формалните изисквания, автореферат, публикации, приноси, убедено препоръчвам на уважаемото научно жури и на факултетния съвет да присъди на Снежанка Малчева-Стоянова научната и образователна степен доктор по научната специалност изкуствознание и изобразително изкуство. Много благодаря на професор доктор на философските науки Иванка Стъпова за подробната и много убедителна рецензия. И давам дума на колегата професор доктор изкуствознание. Благодаря. Аз ще съкратя тези части, които касаят обща информация на дисертационния труд. Така. Цели и задачи на изследването, заявени от автора, могат да бъдат резюмирани по следния начин. Първата цел на изследването е скулптурният процес на работа с глина да бъде получен и анализиран като терапевтичен акт в контекста на психологията на изкуството и арт-терапията. И втората и основна цел на дисертацията е да бъде направено изследване, което да послужи като основа за създаване на оригинална арт-терапевтична техника, която е ориентирана към постигане на себепознание, психическо възстановяване, моделиране на човешката субективност, и развитие на социално чувство. Първата изследователска цел е ясно формулирана и очертава точните параметри на разглеждане на дисертационен труд. Характера на тази цел съвсем логично има историографска насоченост, което отпраща към критично използване на определена научна методология и критически обзор на конкретно теоретико-практическа област, каквато е арт-терапията и психологията на изкуството. Втората цел показва намерението на автора да постигнатите резултати от изследването да бъдат доразвити и конкретизирани целенасочено именно в теоретико-приложен план, което показва, че изследването е натоварено с конкретни очаквания към анализирането на разглежданата проблематика и съдържащите се в нея въпроси и идеи, които да послужат за бъдещо развитие и създаване на нов оригинален творчески продукт, разкриващ нова динамика на арт-терапевтичните техники по отношение на разглежданата тема. Методологията на изследването е заявена и коментирана като намерение, без специално да е дискутирана, а се разкрива комплексно под формата на избрани методи и подходи в самия ход на изследването. Първата глава, която е с название исторически предпоставки и теоретична основа на арт-терапията, демонстрира задълбочения подход на автора и способността му да излага своите идеи с ерудирана яснота и синтезирана аргументираност. Авторът пространно дискутира психологическият контекст, в който става възможна появата и развитието на арт-терапията като специфична област
арт-терапевтични школи, например синтетичната психотерапия на Кречмер, трансгенерационната психология на Ходоровски, психодрамата на Морено, пластикодрамата на Владимир Никитин и други. Анализът в тази част на изследването разкрива различни аспекти, свързани с появата и развитието на психоанализата на Фройд, аналитичната психология на Юнг, индивидуалната психология на Адлер. Специално внимание отделено на съществуващата литература по въпросите на историята и теорията на арт-терапията, както в световен план, така и по отношение на развитието на арт-терапията в България. Докторантът коментира най-авторитетните трудове по темата. В своя анализ Снежанка Стоянова се насочва към реконструкция на основните причини, породили възникването и развитието на един или друг аспект на различните видове арт-терапевтични методи. Дискутират се основни арт-терапевтични школи и направления, както и различни възгледи за качествата и ролята на арт-терапевта. Особен акцент в тази част на изследването представлява разглеждането на арт-терапията в контекста на психобиологията, а също и отношението към място на съвременното изкуство като специфичен обект при арт-терапевтичните сеанси. Моята препоръка към тази част на изследването е свързана с това, че историческият обзор е малко хаотичен и в него би могло да се диференцират по-ясно връзките, които очертават историческото развитие на скулптурния процес като арт-терапевтичен метод, което се явява и основна тема на дисертация. Втората глава, която е със заглавие арт-терапията като метод за възпитание и образование на деца и възрастни, разглежда същността на арт-терапията като образователен и